имаш някакви промени. И ни съветва, ако искаме да се махнем без да запазваме промените, да използваме удивителя. Логиката е също и при други команди. Удивителното се използва, когато искаме да направим нещо насилствено, с force. Аз няма да запазвам файла, ами само ще продължа към следващата секция. Така, за тези, за които са на Windows и не им се инсталира виртуална машина, това нещо, което трябва да направите е да влезете тук в папката, която сте инсталирали Vim. Отваряте Tutor в друг прозорец, за да е по-удобно. Търсите Tutor 1.bg, правите едно малко копие с Ctrl и C и го поставяте тук. Хубаво е да го преименувате на копи. Ето така. Да. И след това взимате го и го влачите до GVim. GVim означава с GUI, т.е. ето това тук. Ето го. И би трябвало да излезне. И от тук вече нататък правите туториала. Ами това е за Windows, колегите. Нека да продължим напред. Така. Команди за изтриване. Въведете DW, за да изтриете дума. Нека да погледнем. Има някои думи. DW. От тук да използвам Хикс за празното място, които не са част от това изречение. DW. И така. Още команди за изтриване. Имаме D и $. Това е за изтриване на всичко до края на реда. Някой е въвел края на този ред двукратно. И ние сега ще го изтрием. Нека да го направим по начина, по който за момента знаем. И от тук D $, изтрива всичко до края. Логиката на $чето е, че е свързана с края, а пък на нулата, че е свързана с началото. Така, операторите и движенията D, delete, ето тук са написани. Имаме D, word, което е за дума, ето примерно ще изтрия DW. Имаме delete end of word, DE, запазва спейса, а DW изтрива с спейса. $чето изтрива до края на реда. Ще започнем тук от запетайката и казваме D, $, изтрива и запетайката и края на точката на края на реда. Тук отброяването следва една логика и тя е, че да кажем използваме W и прескачаме. Това е просто ред с думи. И тук искаме да прескочиме няколко думи и въвеждаме колко ще бъдат те. В случай ако въведем 2 W, отиваме директно на втората дума. Това е, пропуска се, и отиваме на просто. Ако примерно напишеме 1, 2, 3, 4, 5 W, трябва да отидем на V. Да, ето го. Сега, ние отиваме в началната буква на думата с W. С E отиваме до крайната буква на думата. Ето така. С W имаме Т, Е, П, Р. А с Е имаме А, Е, защото е една буквичка, О, Д. Отиваме напред в думите с W или с Е и се връщаме назад с Б. С 0 отиваме в началото на реда. А с $чето, което е Shift и 4, $чето отива края на реда. Нека да повториме. 0 е за началото на реда, $чето е за края на реда. W е за началната буква на думата, като прескача на следващата дума. Ето така. Б се връща една дума назад, а Е отива до крайната буква на думата, като отново действа като W и прескача през думите. И може да комбинираме с така си ги наричам лепкавите команди, да имаме примерно W или пък 5W или пък да кажем 4W или пък искам да се върна назад няколко пъти B, т.е. 6B. Така, продължаваме надолу. Използвайте брояч, за да триете повече. Тук логиката е следната.
Отиваме в началото, отиваме в първата дума с W и отиваме на следващата дума. В началото й, не в края й, но в началото й. Така и изтриваме тези ABV, GDE. Как се случва това? Колегата, който е създавал файла, каза с D2W. Ето така. Окей, прескачаме на следващата дума. Тук са 3. Изтри D, 3, W. Този ред с думи е почистен. Продължаваме надолу. Тук до сега работихме хоризонтално с числата. Сега ще се движим вертикално и ще се фокусираме върху колоните. Първо колегата ни казва да изтрием един ред изцяло. Той се случва с DD. Така. Ако искаме да изтрием едновременно 4 и 5, то се случва с 2 DD. И така изтриваме два пъти цял ред. Сега, това, което правих до момента. Изтривам нещо, връщам се. После казвам, о не, искам да изтрито. Връщам го обратно, както си е. Това е undo и redo. И сега тук имаме пример, в който се показва това да поправим грешките. Нека да ги поправим. Поправете грешките на този ред и ги заменете с отмяна. Така, ако натиснем U, връща нещата, които сме променили едно по едно. R, Ctrl-R, Ctrl-R, Ctrl-R. Ако обаче натиснем Shift и U, което е главно U, то връща всичко, откакто сме започнали да редактираме този ред. И така редактираме цял ред. Така, сменихме малко обстановката и сме в момента в Windows. Защо? Защото реших, че ще бъде по-удобно за зрителя да вижда всъщност какви копчета въвеждам. Както може да се види отстрани. Ето така. Така продължаваме надолу. Команда за поставяне put. Въведете PI, за да поставите изтрит преди това текст след показалеца. Придвижете показалеца до първия ред, означен с стрелка долу. Окей, ние сме на него. Както виждате, се преместих с нулата. Така, въведете DD, за да изтриете реда и да го запишете в регистъра на Vim. Значи, когато се изтрива нещо с DD, то се записва като копие в регистъра на Vim. Добре. Придвижете показалеца до реда, означен с C, над мястото, където трябва да се постави изтрития ред. Значи на B. Окей. И натискаме P. Окей. И това го повтаряме. Добре. Значи трябва да ги наредим. А, Б, така, С и това отгоре върху него. Така. Добре, продължаваме напред. Въведете RX, за да заместите буква под показалеца с Хикс. Предполагам, че така ще бъде окей. Какво трябваше да направим? Да изберем R и след това О, в случая. Този. Така, този. Не. Значи R и така. Този ред е писан забравили сме който. Добре. Т.е. когато како Г А Т когато този ред е писан някой някой нарезкал, натискал. Така, това е идентично. Добре. Окей.
Операторът за промяна change. За да промените от мястото на показалеца до края на думата, въведете CE. Придвижете показалеца така и започнете на думата, на която е сгрешена. Добре. На CE. Този. Така. Тук е по-удобно. CE. Има. CE. Няколко. Така. CE. Думи. CE. Които трябва. CE. Трябва да се променят. Да се променят, като се използва оператора за промяна. Добре. Следващия урок. Още промени с използване на C. Операторът за промяна се използва със същите движения, както при триене, т.е. с DD. C е число движение. Движенията са същите. Word или доларче край на ред. Отидете на първия ред надолу и поправете нещата с C доларче. Краят на този ред трябва да изглежда като долния. Значи C доларче да бъде поправен с командата C. Така. Сега продължаваме надолу. Това е обобщението. Окей. Така, с Ctrl-G се вижда къде сме. Ctrl-G. Ние сме на 1037-та линия, около 50% от целия документ. Окей. Натиснете главно G. Добре, сега ще се изхитра. На коя линия сме? 1037, добре. Натиснете главно G, за да отидете в края на файла и GG, за да отидете в началото. Добре. С GG отиваме, с главно G отиваме най-отдолу, с GG най-отгоре. А с 537G да, с 537G отиваме до там, където сме. Значи преди да тръгнем нагоре или надолу е хубаво да знаем къде сме и това е с Ctrl-G. Макар че го изписва и тук долу, така че просто ще продължим напред. Команда за търсене. Така, тук вече идват интересните неща. Въведете наклонена черта, последвана от фраза, за да потърсите фразата. Грешка. Добре. Греш. Така. Това е думата, която ще търсите. За да търсите същата дума, отново натиснете малко N. Добре. То не се вижда много, но може ето тук да се види. Трудно е да се види, но курсорът се мести. Сега с Shift-N ще отида назад и тук трябва да светне. Да, ето го. Да видим дали не мога да го оправя това нещо. Ето така. И то се показва. Да, и на следващото. Така, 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 така. Назад се с Ctrl-N. Така, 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 така. Да, Escape. No HL. Така, добре. Сега, ако искам да махна това, ще трябва да стане с... Ето така, с No HL. Това означава No Highlight. За да търсите фраза в обратна посока, използвайте въпросителна вместо наклонена черта. Добре. Грешка. Добре. За да се върнете там, където сте били, натиснете Ctrl и O. Задържате Ctrl натиснат, докато натискате клавиша O. Повторете, за да отидете още по-назад. С Ctrl и пък отивате напред. Ctrl и O. Добре. Ctrl и O. Ctrl и O. Ctrl и. Така, внимание, когато търсенето достигне края на файла, то ще продължи от началото на файла, освен ако настройката
RobScan е била анулирана.